Здравейте и добре дошли в 8 епизод на Resident Evil 4 ремейка, където днес ще продължим игричката и да видим какво е случва, защото трябва да спасим Ашли, дъщерята на президента, така че ако това видео ви харесва, искате следващия епизод утре, 1000 харесвания и го правя реалност, така че това е схемата на тези видео. Също така се абонирате, станете Харибо и нека започваме с това видео. Набързо ще погледнем картата, защото тук май няма съкорища, има Locked Drawer. Вътре в тая църква би трябвало да има. И ето тук, ако се върна, че на къде беше. И тук трябва някакво съкровище, но то беше за такова, за двама човека. Ей, това мога да взема. Но предполагам, че после мога да отида. Така че нека направо да отиваме, някакво се бавим повече. Ако не сте гледали миналите видеа и не знаете историята на тая игра, може се върнете да ги погледнете, защото е наистина много интересно и много забавни пъзели има или битки. Така че това ще е една дълга поречка. Също може да гледате и The Last of Us поречката, тя също се получава много интересно. Нека видим сега тук. Ашли Грем! Ашли Грем! Аз съм тук, за да ти помогна. Look for Ashley in the church. Submachine gun ammo. Ама аз нямам. Добре, как да е. Явно искам да се взема TMP-то или там какво беше. Blue Dial. Добре. Нещо така, чакай закровището. Някъде тук, на втория етаж сигурно, ако има. Да, на втория етаж, що долен няма, окей. Значи тук е столата всъщност. Болт, чакай какво болтове, това е за... За там това да стрива болтове, не знам как се нарича, забравя го. Ама аз него го нямам. Добре, зелена ърба. Мога да направя с червената. Супер, нека е тип-топ местене тук. Чай, що ми е по такъв начин инвентара? Оле, що цъкнах аут преди малко, като аут табвах, за да почнам да снимам. Еми добре, явно по такъв начин ще е, защото това не е моето подреждане. Еми добре, между другото си още съм леко болен, много лекичко, ще има малки кашляния. Смоуки! Добре, е сега вече хванахте моят интерес. Моля ли се махна от тук за секунда? Ашли Грем, ще их чакаш малко. Имам тук съкровища да взимам. Ай, та има нещо, сигурно и там трябва да отидем. Ще нека е в тая част отгоре се намира това съкровище, което уж е там. Нека видим какво се крие тук. Yellow Diamond. Добре, аз май нямам никакви съкровища, нали, които да ги спомням, да. Blue Dial found inside the church. Това сме го открили вътре в църквата. Ай, стига е, човек, добро утро. Ашли Грем, отново съм тук, отидох в туалета набързо. Имаш някаква ръчка, че сега видим нея. Това ще е някакъв пъзъл с такива цветни стъкла. Ай, тук трябва да сложим синото. Аха. Значи места зеленото. Това мисля, че трябва да е тъй. Защото аз пък няма как да покажа. Вижте, е там се пасва перфектно. Аха, те са начупени стъкла и всичките са различни части. Трябва да направя сега на едно цяло стъкло, ама е в различни части. Нека ми сега това червеното къде се пасва. Мисля, че ще е ето тук. Да, на друго място не виждам къде може да е. И сега това още малко трябва да го повъртя и би трябва да е това. Бля, това беше много приятен пазил и много лесен. И това отвори портата. О, вижте какво стана. Мале, какво е цветно. Добре, на първият етаж няма нищо. А не това. Това не знам къде е. Тук горе. Не, може би някой друг етаж, да знам, човек. Айде, Ашли. Тя въобще знае ли, че някой идва да я търси? Много ми интересно. Ашли, тук ли си? Не знам, човек. Месетас. Кое е това? Телефон! О, вау! Сигма, гама,
Пай. Какво? Сигма. Сигма Болс. Е, значи за тук ще ми... Добре, значи за тия пъзли ще ми трябва Ашли най-вероятно. Къде е трябва да? А, тук има... Има стая, която съм пропуснал. Ashley. Ashley Graham, are you in here? Just let me go. Listen. Easy with that. My name's Leon. I'm hearing the president's orders and... That one, well. Значи тя не е вярва. Не ли страх е нормално сега? Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me. What is that? Over there? Pursue them. The last lambs are escaping. Perseguirles. Deliver unto them. Salvation. Добре, chapter end. Ако знаех, че толкова малко оставя, щях това го оставя в миналото видео, но не знам. Chapter results. The first daughter. Първата дъщеря. Така, значи, тук имаме едно умиране, което беше много глупо в миналото видео. И само 5 пъти са наударили. Вау! Така, 84% сме били точни. Е, това е доста зле. Мисля, че едно от най-низките сега. Чай, как мога да имам, нали те? Да, дори в първата част съм бил доста по-точен. Да, последните две части имам по едно умиране. И само 28 опонента сме победили. О, малко е. What? Не, това е странно. Добре, нека сейфаме. Интересно, тази част беше доста странна, но ми хареса с езерото. Нека продължим. Явно то спрати неговата войска да ни търси, защото ние... бягаме, нали, спасяваме тая. What do we do? Your father trusts me. And I need you to trust me too. And do exactly as I say. I'm gonna get you home safe. Okay. Okay, Leon. О, тя почва да идват. Не мога ли просто да счупя огледа тези стъкла и вратата се затвори? Защото в момента интересно ми дали имам две опции. Да избягам като се бия с тях. Ай, тук трябва тя в нейната стая. Или да избягам през покрива. Нека се върнем първо в нейната стая. А, не мога. Поема тук. А, чакай. А, така е. Ело, маля, много такива взехме изведнъж, бе. Нещо друго имаш в тази стая? Явно не. Значи единствения начин, в който може избягам. А, то сте видя ли? Здравей! Също дойдат ли тук? Не, мисля, че никой няма дойде. Той има такова, има барикадирано. Е, че ти няма издариш, ако се кача върху гърба ти. Ай, сега ще я пусни. Найс, супер. А, даже ми показва къде, ако по някакъв начин я изгубя. Абе, няма изход. Как няма изход, бе? Ей. Момиче, ти не знаеш в какви ситуации съм бил аз. Съм избягал. Attachable mines. Ай, секунда. От болт свет гъва и това. Значи тя мога ги сложа на болт тролъра и да експлодират. What? Това е... Ще е голям плъх.
Accessory glasses, Wellington. Какво за бога? О, gold token. Секунда. Къде е това? Някакви очила взех. А тук имам доста неща. Но не мисля, че това е в... Extras. Glasses. Мой сложил очила. Знаете ли какво? За сега няма слагам нищо, защото даже в началото служих някакви неща, обаче играта ми каза, ами ако ги сложиш тях, няма да е същото, тъй че искаш да ги върнем. Тъй че явно може да си, правиш героите по-интересни или забавни. Какво светяте в очите ли? Ете. Да, ако светя в очите, много ми светло. Тъй че няма да я слагам никакви неща. Но ако искам, може да си ги правим някакви забавни там. С други облекла. No way. It's okay, I've got you. Да, ние скочихме и тя вика, няма начин да скоча. Наша вика, няма проблем, аз ще те хвана. Hey, trust me. Повярвай ми. А, тук сме отзад на църквата. Аре, миличка. Давай. Или искаш тази зад... Ей, или он, брат. Гигачат. Слъж сетих с телефон. Thanks. Благодаря. Няма проблем. Escape from the church. Къде трябва escape на ми въпроса? Ми ще отида към селището, де я знам, човек. О, чакай, тук е отключено, виждам го. Това преди беше червено. Ами че скъвам, не виждам къде ми е финалната цела. Те, че трябва да минем през града най-вероятно. Рукс, I've secured Baby Eagle. Copy that. Is she okay? Affirmative. Well done, Condor One. I'll dispatch a chopper ASAP. I'm sending you the coordinates for the extraction point. Make your way there, and don't let anything happen to Baby Eagle. Copy that. Hurry. The weather is getting worse. Руст аут. Та я праща къде трябва. Да, в църквата пък аз къщата. Нашия контакт. Изпраща хеликоптер, защото времето се разваля. И сега това отивам по една къща, където уж там е... трябва го махна. Там е мястото, където ще дойде чопър. Нали хеликоптера де. Така, сега трябва ли да я пазя? Или тя може да се пази? Switch between tight and loose formation with controller with stick close behind lean when tight formation this can be effective when running past enemies. Добре, ще ви дам я това, значи има два мода. Единият да е плътно зад нас, да се движи заедно с нас. Другия, който в момента избрах е да стоим малко по-назад, защото аз ще ги бия. Шляс, този другия както ме видя ми е много интересно. Не знам, питай ги, човек, не знам какво има наистина. Оскоро не ме вижда, вау! Опа. Добре. Чакай бе, човек, не знам какво остава тук. Йоха. Шляс. Маля, много съвет, човек. Оооо. Добре, чакай, трябва да са хилна. Изчакай, не викай, не викай. Е, добре, бе, от система, каква е тая атака тук? Capture даже да не ме отравя тогава прашли на Кэри Херов и Филион и Стуф Арвей, и ти скрът да ги гия той резултинки на гейм овър. Бре, тук става доста по-брутална играта, май. О, мага, още един.
Чакай, какво, то се готов? А. Май за коли го е? Маля, тя гледай колко е глупава играта. Не знам, що тест не ми дава. Гледай. Со цъка с мишката, пък не става с мишката, не знам. На тъс има ли нещо? Май не. Тук вътре някой съм пропуснал. Купона, май не. Да го гледам, добре, съкровища няма. А, да, тук ще стане доста по-брутална играта явно. Защото сега и тая трябва да пазя. Тя май няма да помага по никакъв начин. Чакай, тук има някакви варили. А те са ги оставили за мене. О, колко мило. Що се разбира, се почва мята някакви неща. Айде, зареви само. Какво с... What? Добре, това в момента означава, че тя по някакъв начин се е наранили много и тя е... А, помогни ми. Тя сигурно в момента е в огъня, който то сметна и тя не знае какво да прави. Тя не е виждала огън целия си живот. Тя е дъщерата на президента, човек. Тя живее в замък. She will die if she is stuck again while in this state. Добре, чек. Control. Ужас. Тя не може да се оправи, закуска не може да се направи сигурно. Миличката. Чай имам някаква яйце, нещо. Не, за съжаление. Те ще ги оставя се. Еми тук доста повече ще наудрят, наистина. То с тука ли? Ехе, здрасти бе. Блу Велвет, стига е, луди, сега ще кара нещо за тая. А има някакви нови неща. I've got something new for you, mate. Глупост. Искам да продам и тея болтове, защото аз няма го взема това нещо. И тея мини, защото тях няма ги използвам. Какво мога правя с тях? Submachine, rifle. Ай ще направим rifle, защото ми трябва за снайперчето. Така, това какво мога направя за пистолета? Имам за пистолета. Това мога ли направя още? Не, нямам толкова с gunpowder. Колко имам? 6. Нещо, което ще направя, мисля, че той пистолет ще го продам. С 85 000, че колко правя. Няма го използвам, аз ще се използвам моя децима в момента. I need someone to get rid of the wild dog that's been roaming around the village. It will be easy to spot, it's not like normal dogs. Defeat the strong threat. Значи искат някакво куче да победим в селото и сега къде ще минем. Което е много здраво и доста по-лесно ще го забележим от другите кучета. И ще ми даде 8 такива човек. Значи тя никога не би ги отказал. Моля се почнем. Буквално до сега си почувахме, човек. Не сме мърдали, бяхме при магазинера. Добре, тук е сейфа, значи ще има нещо. А, така. Щас. Ух. И това пак не го бежда. Ей, какви са те свече, майко? Значи мелето няма никакво значение. Защото те пак отнимат по 6-7 удара с пистолета. Gunpowder, тъй тия неща ми трябват. Нещо друго? Не. Мога минал тук долу, ма мисля, че няма за какво. Шляп. О, не, чай, трябва такова. Харесвам как веднага заминават за момичето, дори да не знаят, че е там. Ех, стига бе, тъскама точно. Я лягай там. Не. Оху. Ох, не трябваше граната, как да е. Да те предупредя, миличка. Тук няма предупреждения. Тук или ги биеш, или те бият. Чакай, лудата, не влизай, тъй непокаяна. О, два патрона в почките.
Ой, да се запали. Интересно ми как трябва да я оцеля, как тя в момента е в огън. Так му стана и пак падна. Добре, тук няма други неща. Значи в тази къща трябва първо, защото има две някакви съкровища. Какво говорят те се? Фабриис. Значи търсим... Я че я погледна това къде е. Village Chiefs Manor. Значи е тука. А, не. Тук. Добре. Значи трябва да се върнем още. Но тук няма други май в тая къща. What? Какво то ударя, бе, човек? Крабата ли, бе? Брат, какво? Каква е тая краба? Колко пъти съм минал по крайния, нищо не, няма да прави. Изведнъж Ашли тук и тази крава нещо завижда. Ах, види какви сте гадни. Айде, ева тук. Да ми отвориш вратата или да ме дръпнеш? Ти си слаба, как ще ме дръпнеш, човек? Ти си 30 кг. Ти можеш ли да направиш да отвориш вратата? Толкова трябва да е лесно, буквално. И сега гледаш стъпа в капан. Къде отваря, бе, човек? А. It's open. Отворено е. Бре, какво има тук? Elegant bangle. А, пак такова. Аха. Silver token. Добре, те се трябва да ги използваме, вече станаха доста. Така, shift. Това има две, значи трябва да спомня две едни и същи. И имам само жълти. Те струват доста. Значи струва 5000. Значи 5 и 14, 19. Значи получаваме горе-долу 4000, 3000 нещо бонусите с тези джемстонове, което са стабилчко. Ето тук може би ще има хора. Или не? Добре, тук има нещо друго? Не, в тая къща мисля, че има хора. Нека ги пустим и тях там. Мръдни, бе. То си няма никакъв идея, човек. О, много са ми смешни. Ало? Окей, ти добре. Кей! On me! Окей. Сега какво правим? Там обикновено има 6 стълба. О, боже мой. Тая ще е както всички други игри, някаква дет не знае къде да ходи. Тук няма друга крава. Значи толкова смешно, човек. Някаква крава да я събори, смятай. Идваш ли? Добре. Ай сега тук стой по-назад. Окей. Нека не сега тук някакво куче трябва. Обикновено тук спасихме първото куче. Детството ни помогна. А, има гнездо. А или не? What? Е, дай има гнездо. Първият патрон явно не го зачете. Това е вътре в къщата? Да ще бъде интересна битка, ако е вътре в къщата. Ехо! Кученце! А, тука. Чай, помпата по-добре, защото да мога да го стънна, ако го застрелям първи. Кученце! Чай, да не отзад. Да не е в туалетната, ето тук имаше един. Не, няма го. Кученце! Добре, няма кученце. На втория етаж? О, сейфа. Къде това кученце е, човек? Добре, но трябва да скачам отгоре. Айде от тук. Се остава той куче да е на тавана, човек. Или не, след той си вънка съзаме. Айде, дай ми стълбата. Х,
харесвам, че поне не трябва да я казваме всеки път, какво трябва да прави. Съм научила се. О! Чувам играчка. А. 5 от 16. Така, какво е това? A father's portrait. Някакъв портрет на някакъв баща. In my state. It may smell so always finding photographs. Вилечер каза. Това е пак е някакво като записки на самото сирище, какво се е случвало, някакви такива неща. Добре, те с неги чета в видеата, защото като цяло не мога да чета толкова много време. Защото съм болен, нали, както ви казах. Но си ги чета, като си обработвам, тъй че се извинявам за това. О, кое е това? Photo of the Factory, the Long Awaited Ironworks, 1992. Значи снимка от фабриката се едно. Каквото и да е било това. А това е първата част, защото беше... Първо видяхме третата, сега видяхме втората и сега това е първата част, пак на селището. Антик камера. Това се продава ли? 10 000, добре. Но това пак са някакви. Photo of a boy and his grandfather, the Navarro family, 1981. Значи снимка на някакво момче и дядо му, 1981. Така, сега ми трябва помпата. Ай, готов с Лорд Садлар. Майче мисля, че и той трябва. О, боже мой! Бре, това е куче, човек. Со, до сега сме побеждавали доста такива. Ма това дава 8 такива неща наградата. И че това трябва нещо доста трудно. Ай, видим. Ари, ще идваш ли? Мат. Со, нали ми кажа, че е тук битката? А сега пак е тук. Ари, където и. Чай, готово ли? А, не, може. Окей. What? Помага още ли, мое? А, готово. Александрит ми дава, което е супер. А, там горе има някакъв. О, но са смешни, тъй като паднат. А! Ти не знам къде беше. Разбира се. Това се идва ли, че е да едам... Ми колкото чакам, човек. Аз съм едал другата такова е дъма, следва по-назад. Да, ето ги, 8. Значи имаме 11. TMP, това е за TMP-то, аз нямам TMP. Те нека проведем това, нека проведем това. Мисля, че това видео ще бъде до тук. Направихме малко нещица, поне взехме нашата приятелка Ашли, която сега трябва да ескортираме. Победихме кучето и ще видим следващия епизод какво става там като тим, защото предполагам, че няма да не спаса, защото има доста от играта. Трябва да отидем в някакъв замък
и сигурно ще има някакви други зони, дето не ги знам. Така че ако това видео ви е харесало, като следващия епизод да го качам утре, 1000 харесвания и го правя реалност, така че ударете бутон за харесване, абонирайте се на Харибо, в Sunday Habit има Харибо мърч, а в GPBG мой спот е кода HARIBO за 5% бонстване на цялата ви поръчка по всяко едно време. Всякакви линкове ще намерите долу в описанието в коментари. Тук до мен ще бъдат списани златните Харибота, членът на този профил, които ме подкрепят и искат да виждат още повече видеа. Така че боря за което, чай, точно трябва да го приближавам, защото той говори. Също така боря и на вас, че харесвате тези видеа и като цяло виждам интерес за това да видите още от видеата, има голяма подкрепа самата поредица. Като се опитам да я целя тя кляка, някаква, няма сте ли? Но да, тая е просто дъщерята на президента и до някъде, сега вече разбирам, що се е направили да е някаква такава флегма и да не може нищо да прави, защото е буквално си една принцеса. Но нищо не е правила цял живот, което предполагаме така. И да не забравяме, че Лион все още е инфектиран. Нали там нещо с кръвката му остава. Но да, благодаря, че гледахте това видео. До следващото видео и довиждане.